Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Ивелин Йотов иска повече информация относно историята на взаимоотношенията между Кристиан Хорнер и Верстапен, клана Верстапен, Йоз Верстапен и Макс Верстапен, защото според него отношенията им в миналото са били доста добри, поне такива са били наблюденията отвън. Каква е ролята на Марко, на Нюи и как изобщо можем да си обясним всичко това, което се случва и се случи и се случва с отбора на Red Bull в последните месеци, покрай прегрешенията на Кристиан Хорнер. Вижте, в отношенията на Кристиан Хорнер с Макс Верстапен, мисля, че почти не може да бъде открит някакъв елемент на недостатъчно добро разбирателство. Проблема идва от Йоз Верстапен, който беше крайно недоволен от самото позициониране, което му бе отредено в структурата на Red Bull още преди години. Защото Йоз, изграждайки своя син до нивото, до което той се намира в момента, според мен имаше претенциите, продължава да ги има, че той трябва да заема много по-важна позиция и че Red Bull, целият отбор, наистина трябва да бъде структуриран много повече около Макс, отколкото в определени моменти Кристиан Хорнер се опитваше да балансира между интересите на двамата си пилоти. Приблизително по същия начин стоеше в някаква степен и ситуацията с Себастиан Фетел и Марко Ебер преди години, когато категорично, заставайки зад Себастиан Фетел, доктор Марко настояваше категорично Марко Ебер да бъде поставен на мястото му като втори пилот. Нали, Хорнер, бидейки съдружник с Марко Ебер в Формула 3 и така нататък, нали, опитваше малко да има по-балансиран подход към двамата пилоти, да не бъде всичко така концентрирано към Макс, както се иска на неговия баща. Спомняте си агресивното писмо, което Йоз изпрати след Монако преди 2 години. Спомняте си как Кристиан го отстрани, буквално го извади от бокса за определени състезания още в ранния етап на кариерата на Макс. Това са неща, които човек като Йоз Верстапен не забравя. В крайна сметка той винаги според мен е бил воден в някаква степен от емоция, от как да кажа, от нежеланието да слуша толкова много Хорнер, който в крайна сметка има все по-добри и по-силни позиции в последните години, дори и след смъртта на Матешиц, заради резултатите, които постига. И естествено, при това огромно разделение, което настъпи в Red Bull, което обаче има съвсем различен характер. Според мен, след смъртта на Матешиц, просто клана от, как да кажа, негови австрийски наследници, Оливър Минцлав, друга група хора, по никакъв начин не искат да делегират и да оставят Кристиан Хорнер да бъде в същата суперсилна позиция, в която той беше в последните години. Още повече на фона на слуховете за това, че Йовидия по някакъв начин има планове да развива Red Bull Powertrain, не просто като предприятие за задвижващи системи, само за Формула 1, да направи някакъв съвсем голям бизнес за супер автомобили, в който Хорнер да бъде акционер. Това според мен кара всички тези хора около Минцлав, според мен той е в така водещата фигура в единия лагер, да бъдат и да направят всичко възможно против това евентуално развитие на събитията. Сега цялата ситуация с въпросната дама в отбора вероятно се използва от тях, за да може да бъде ударен Хорнер, да може да бъде притиснат Хорнер, да се оттегли. Постоянно се появяват слухове за това как, видите ли, сега имиджа на Red Bull е толкова сринат, че ще бъдат спрени техните продукти в крафт супермаркетите в Америка, как Форд ще се оттегли.
Нищо подобно не се случва обаче реално и практически, защото за да направи примерно подобно действие, която и да е компания, било Ford, било Kraft, или към Red Bull като компания, те трябва да имат категорични доказателства. При положение, че това, което нали, беше пуснато, и то пак беше пуснато с идеята Хорнер да бъде принуден да се откаже, изказването на Йоз Верстапен беше с идеята Хорнер да се оттегли доброволно. Очевидно, доказателствата, с които ще се разглеждат в момента, след като един наистина топ юрист, според мен, разгледа всичко, не са достатъчно сигурни, че каквото и да е дело, ще бъде спечелено от истците, от тези, които искат и обвиняват Хорнер във всички грехове на света. Значи, това са неща, които според мен едни дори добри юристи са наясно, че са трудно доказуеми. Не казвам, че Хорнер е нали, като сълза, но при всички случаи ти трябва да докажеш вина и то на базата на доказателства, които са валидни. Защото може съда по един или по друг начин да не приема за валидни подобен тип доказателства, които могат да бъдат според някакви експерти направени изкуствено. Нали, това са неща, които никой не знае. И затова според мен е трудно да прогнозираме и как цялото така в бъдеще положение в Red Bull ще се развие. Сега, това, че Макс не защити категорично Хорнер е факт и че защити много по-активно доктор Марко също е факт, но Макс в огромна степен е повлиян от това, което баща му в крайна сметка му дава като информация, като поглед. Макс е състезател. Той гледа и е концентрира във всичко това, което става на пистата. И според мен това, че Йос направи тези за мен наистина странни, нека така да го наречем, действия, не води до добър резултат и за Макс. Защото това, което каза Хорнер вечерта след състезанието от Джеда е много интересно и много важно. Той не изключи възможността Макс да се раздели с отбора. И тогава идва следващата теза. Дали, окей, Макс ще си тръгне, да речем, след края на настоящия сезон, въпреки договора до 2028 година, което значи, че до година, 25-та година, той трябва да отиде в друг отбор, вероятно в Мерцедес, нали? Тъй като това е единствената реално добра потенциална възможност. Тото Волф потрива ръце и казва да, окей, готово е всичко, с което внася допълнително напрежение при най-големите си съперници. Но ако Мерцедес бяха толкова добър автомобил и изобщо перспективата при тях беше наистина позитивна, едва ли Хамилтън щеше да си тръгне. Значи, според мен Макс и Йос не са заинтересовани от това те да се разделят в момента с Red Bull. Окей, 26-та година картината може да се промени драматично. Има много хора, които не вярват в добрия проект Red Bull Powertrain с Ford. Нали? Смятат, че те няма да се справят така добре, както да речем Ферари или както Мерцедес. Но 26-та година е далече и ако атаката започне от сега и евентуалната раздяла настъпи, тя ще настъпи сега. Тоест, по един или по друг начин ти ще наруши собствения си интерес. Иначе, че отношенията по какъв начин биха могли от тук насетне да се развият, според мен, те просто ще тушират напрежението, защото то не е изгодно за никой. Дори в така най-висшите кръгове в Залцбург, в компанията Red Bull, би трябвало да си дадат сметка, че в момента те няма как да се отърват от Кристиан Хорнер, освен ако самия той не си тръгне, защото зад него е Ювидия, зад него са тайландците, които имат реално 51% и правото на глас. Трудно е, имиджово не е добре, но в крайна сметка Формула 1 тези неща не са нещо, как да кажа, нещо, което не се е случило и преди и няма да се случва. И напрежение, голяма борба за власт, голяма борба за това, че отбора е наистина супер печеливш вече, нали, с изключителни спонсори. Сега може да има тезата, че хората в Залцбург, хората в Red Bull не са съгласни с това една най-малка част от средствата на целия концерн да се инвестират в, да речем, Red Bull Powertrain. Те биха искали да
работят, да речем, с Мерцедес или с друг доставчик на задвижващи системи, изобщо да не се правят пък супер автомобили и така да разпределят по-голяма част от приходите, които годишно вече ще нараснат още и още. Така че това са много, много сложни и дълги варианти, които могат да се разглеждат. За мен просто постепенно тези теми би трябвало да бъдат отместени. Сега факт е, че при развитието на първенството, в което Red Bull направи две двойни победи в началото, това е тема, около която има много по-голям интерес, която събира много повече внимание. Просто погледнете медиите навсякъде и броя на прочитанията дори на материалите и ще видите, че състезанията не са толкова вълнуващи, колкото това, което става в Red Bull. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.